Здравейте отново, аз съм Ени Ставров и днес ще ви уча на Тубонс и Reverse Crossover. Преди да ви представя триковете, първо ще ви покажа как да усвоите по-лесно жонглирането, тъй като много от вас ме питаха това. За жонглирането всъщност няма много за обяснение, правете ги по-ниски, тренирайте ги повече, а за тези, които въобще не могат жонглиране, да ги тренират по този начин. Така ще ги научите по-лесно. Тубонс е лесен трик, за да го научите. Сега ще ви покажа първата част, която трябва да направите. При това петата остава на земята, пръстите са стегнати и ги дигате в последния момент и трябва да стане нещо като пружина. Научите ли това, Тубонс ще ви е много по-лесно. След като сте научили тази част, е време да започнете с Тубонс. Тубонс всъщност прилича на коп-дует и на кросовър, но е съвсем различно нещо. Трябва да петата да остане на земята, пръстите да са стегнати и в последния момент да отскочите нещо като пружина и ще стане. Сега е и Reverse Crossover, той също е лесен трик. За него трябва да научите това движение по-бързо и в последния момент да отскочите. Също така, ако го научите за по-нататък, ще ви е по-лесно за трикове като J-Around the World, Back Around the World, така че е полезен трик. Сега нещо важно, за всички, дето не знаят за Мариан Георгиев, нека цяла България се обедини. Линк към страницата му е долу в описанието. Там ще разберете как да му помогнете. Това беше от мен и чао-чао!